Здравейте, това е урок 77 от онлайн курса «Принципи на спиритистската доктрина». Темата е «Законът за опазването. Инстинктът за самосъхранение». Това е глава 5 от книга на духовете на Алан Кардек. Въпрос 702. Инстинктът за самосъхранение е един закон на природата ли е? Без съмнение, всички живи същества го притежават, независимо от степента на техния интелект. При някои той е чисто механичен, а при други идва от разума. Въпрос 703. С каква цел Бог е дал на всички живи същества инстинкт за самосъхранение? Защото всички трябва да допринасят за осъществяване замисъла на провидението. Ето защо Бог им даде необходимостта да живеят. Освен това, животът е необходим за подобряване на съществата. Те го усещат инстинктивно, без да го осъзнават. Средства за опазване. Въпрос 704. След като даде на човека необходимостта да живее, Бог осигурява ли му по всяко време средствата, за да постигне това? Разбира се, и ако той не ги намери, то е защото просто не ги разбира. Не е възможно Бог да създаде от човека необходимостта да живее, без да му даде средства да го постигне. Ето защо той кара земята да произвежда по такъв начин, че да осигури необходимото на тези, които я обитават, тъй като само необходимото е полезно. Излишествата никога не са полезни. За това няма по-добър пример от животните в природата, които винаги използват, но не злоупотребяват с ресурсите. Въпрос 705. Защо земята не винаги произвежда достатъчно, за да осигури на човека необходимото? Тъй като неблагодарен човекът я презира. Тя въпреки това е една отлична майка. Много пъти човекът обвинява природата за последиците от неговите недобросъвестни или безразсъдни постъпки. Земята винаги би произвеждала необходимото, ако човек знаеше как да се задоволи с него. Ако тя не покрива всички негови нужди, това е защото той използва в излишество онова, което би могло да се приложи до границите на необходимото. Погледнете арабина в пустинята. Той винаги намира от какво да живее, защото не си създава фиктивни нужди. Но когато човек е пропилял половината ресурси, за да задоволи фантазиите си, защо се очудва, ако не намери нищо на следващия ден? Има ли причина да се оплаква, че е неподготвен, когато дойдат дни на недостиг? Наистина ви казвам, че не е природата непредвидлива, а човекът е този, който не знае как да регулира живота си. Едно от заключенията на най-новия и изчерпателен доклад за разхищението на храна от програмата на ООН за околната среда заявява, че през 2019 година са изгубени 931 милиона тона храна като отпадъци. Това предполага, че 17% от общото производство на храни в света е отишло на боклука. Въпрос 706. По термина «земни блага» само продуктите от почвата ли трябва да се разбират? Почвата е първичният източник, от който възникват всички други ресурси. Тъй като в крайна сметка тези ресурси са просто едни трансформации на продуктите на почвата. Като земни блага, следователно трябва да се разбира всичко, на което човек може да се радва на този свят. Въпрос 707. Често се случва на някои индивиди да им липсват средства за препитание, дори когато ги заобикаля изобилие. На какво трябва да се припише това? На егоизма на хората, които не винаги правят това, което трябва. Освен това и през повечето време те го дължат на самите себе си. Търсете и ще намерите. Тези думи не означават, че е достатъчно да погледнете към земята, за да намерите това, което искате, но че трябва да го потърсите с плам и постоянство, а не с безразличие, без да се обезкуражавате пред пречките, които често са просто средства, които провидението използва за проверка на вашето постоянство, търпение и твърдост. Коментар на Кардек. Ако е сигурно, че цивилизацията умножава нуждите, то тя умножава и източниците на труд и средствата за живот. Необходимо обаче да се съгласим, че в това отношение все още остава много да се направи. Когато цивилизацията свърши своята работа, тогава никой няма да може да се оплаче, че му липсва необходимото, освен когато липсата не е на негова собствена отговорност. Злото за мнозина е, че живеят един живот, различен от този, който природата е очертала за тях. Именно тогава не им достига интелект, за да имат успех. За всеки има място под слънцето, но при условие, че всеки заема своето, а не мястото на останалите. Природата не може да бъде отговорна за несъвършенствата на социалната организация,
нито за последиците от амбицията и себелюбието. Трябва да сме слепи обаче, за да не признаем напредъка, който се случва сред най-напредналите народи в тази посока. Благодарение на похвалните усилия, които обединени филантропията и науката не престават да влагат за подобряване на материалното състояние на хората, въпреки непрекъснатия растеж на населението, недостатъчността на производството поне до голяма степен отслабва и най-бедствените години на настоящето по никакъв начин не могат да се сравняват с тези от миналото. Обществената хигиена, елемент толкова съществен за благополучието и здравето, непознат за нашите родители, е обект на специални грижи. Нещастието и страданието намират къде да се приютят. Навсякъде науката е призвана да допринася за повишаване на благосъстоянието. Постигнали ли сме съвършенство? Разбира се, че не. Но това, което вече е направено, ни позволява да предскажем какво ще бъде способен човекът да постигне с постоянство, ако се покаже достатъчно благоразумен да търси своето щастие в положителни и сериозни неща, а не в утопии, които го карат да отстъпва вместо да напредва. Въпрос 708. Не съществуват ли ситуации, в които средствата на препитание по никакъв начин не зависят от волята на човека и в които лишаването му от най-необходимите неща за живот е една последица от силата на обстоятелствата? Това е едно изпитание много често жестоко, което зависи от него да изтърпи и на което той предварително е знаел, че ще бъде изложен. Тогава неговата заслуга ще се състои в покорство пред Божията воля, ако интелекта не му осигури някакво средство за излизане от трудността. Ако смъртта дойде да го прибере, той трябва да я приеме без оплакване, вземайки предвид, че часът на неговото истинско освобождение е ударил и че отчаяние в последния момент може да го накара да загуби плодовете на цялото си смирение. И следващият текст е пример за нещата, които не ценим. 150 милиона деца по света са сираци и не са получили любовта и грижите, които ние сме получавали като деца. Над 150 милиона души са принудени да нощуват на улицата, а 1,6 милиарда души по света нямат адекватно жилище. Един от трима души в света няма достъп до безопасна питейна вода. Ситуацията с електричеството не е по-добра, тъй като един на всеки 6 души живее без електрическо осветление. 92% от населението на света живее в райони, където качеството на въздуха е вредно. Проблемът е отговорен за причиняването на един на всеки 8 смъртни случая в цял свят. Над 72 милиона деца в училищна възраст не посещават училище, а над 750 милиона възрастни от цял свят са неграмотни. Колкото и да е удивително, едно проучване установява, че един на всеки 10 души в Великобритания нямат нито един близък приятел. Около 750 милиона души живеят в крайна бедност, без да има дори обувки на краката. Въпрос 709. Извършват ли престъпления онези, които в определени критични ситуации се окажат принудени да жертват свои себеподобни, за да заситят глада си? Ако има престъпление, то смекчена ли е вината поради необходимостта да живеят, която дава инстинкта за самосъхранение? Вече отговорих, когато казах, че има повече заслуги в това да издържиш всички изпитания на живота с кураж и себеотрицание. В такъв случай има убийство и престъпление срещу природата, грешка, която се наказва двойно. Като пример тук можем да си припомним за драматичните събития, случили се при катастрофата с полет 571 на уругвайските ВВС, който представляваше един чартерен самолет, превозващ 45 души, отбор по ръгби, техните приятели, членове на семействата им и сътрудници, катастрофирали в Андите на 13 октомври 1972 година. Поради впечатляващата история с участието на 16 души, оцелели в продължение на месеци на върха на ледената планина, дори практикуващи канибализъм, събитието стана известно като трагедията на Андите или чудото на Андите. Въпрос 710. В световете с по-пречистена телесна организация, живите същества имат ли необходимостта да се хранят? Да, имат, но храните им са в съответствие с тяхната природа. Такива храни не биха били много съществени за вашия груп организъм, точно както и те не биха могли да усвоят вашите храни. Като пример тук препоръчваме статията, взета от списание Review Spirite на Алан Кардек за живота на други планети. Линк ще сложим в статията към урока.